Здравейте, аз съм Ани и искам да разкажа моята история. Аз съм собственик на Мезон България, магазин за мебели и декорация с характер. Вече повечето от 20 години семейството ми е в мебелния бранш, но въпреки това ми липсваше последния штрих, черешката на тортата и истинският устрем за развитие. Като естет по душа, мечтаех да пренеса домашния уют в ежедневието на ценителите и така се роди идеята за Мезон. Също така имах желанието да продавам и онлайн, като за мен беше много важно онлайн магазинът да пресъздава атмосферата на физическия обект, за да може клиентите да се чувстват все едно са при мен в магазина. Затова избрах платформата на Селави. С техния изключителен дизайн успях да вложа цялата си креативност и да създам детайлната версия на магазина. Платформата на Селави разполага с всички необходими функционалности, което ми помага да осигуря лесна навигация и адаптивност на бизнес като моя, който разполага с хиляди артикули. Препоръчвам платформата на Селави на всеки търговец и предприемач с бизнес от всякакви обеми.